Костенурки нинджа, бойни костенурки нинджа, нови костенурки нинджа, крапите мутанти, яка сила! Най-безстрашния екип в света! Това сме ние! Герои млади, в черупки свят зелен! Хвани се здраво! И ако злия Шрьодер напада, от тия смели бойци ще пострада! Смели костенурки нинджа, бойни костенурки нинджа, Сплинтър е учителят любви! Какъв страхотен бишоп! Леонардо води, Донателло е незаменим! Това е факт! Рафаело е непътпотим! Остави ме на мира! Микеланджело е цар на купата! Смели костенурки нинджа, бойни костенурки нинджа, нови костенурки нинджа, крапите мутанти, яка сила! Костенурките нинджа. Нашествието на жабите разбойници. По-спокойно, мой човек! Преди малко излъсках черупката. Почти стигнах. Учителю! Как се справих? 3 минути и 26 секунди. Не е най-доброто ти време, Микеланджело. Стига! Не съм виновен аз. Донателло е заложил няколко нови капана в тунела. Ами да, трябва да ви държа във форма, момчета. Твой ред е, Рафаело. Не забравяй значението на енергичността и концентрацията. Ще ни е трудно да поддържаме форма само с едно такова упражнение. Прави като мен. Представи си, че на финала те чака една голяма пица. По-скоро си представете, че там ви чака Шрьодер. Леонардо е прав. По всичко личи, че той се готви да се върне с технодрума. Каква има този път, Шрьодер? Имам нов план, Кранк, но ще ми е нужен флакон с мутиращ гел, за да го осъществя. Този гел е много рядък. Защо да го прахосвам за прищевките ти? Искам да създам още мутанти, които ще използвам срещу костенурките. Ще е много год. Ще има с кого да си говорим. Да, сродни душици. Поне веднъж да измислиш нещо сравнително умно. Има обаче един проблем. В момента при нас бушува ионна буря, която може да попречи на прехвърлянето. Да рискуваме. Тогава се приготви да получиш мутиращия гел. А вие, костенурки, се пригответе да посрещнете края си. Можехме да отидем на Хаваите, но ти каза, че във Флорида било по-евтино. Вижте, може ли да се ги гледам, мамо? Не пипай тези отвратителни жаби. Не знаеш къде са били. Знам къде, в блатото. Чули ме? Пусни ги веднага. Мамо! С Богом, жабчета! Щяхме да си живеем много добре заедно. Да вървим на хотел. Това място тук гъмжи от разни гадинки. Най-обикновени жаби не са някои гадни същества от друга планета. Виж ти! Гледайте! Къде каза, че е флаконът? В един район на земята, известен като Флорида. В блатото Окифеноки, ако трябва да съм по-точен. Нали ти казах, че ионната буря може да попречи на прехвърлянето? Заминавам за Флорида, да намеря мутиращия гел. Браво! Отивам да приготвя сърфа. Ти оставаш тук, кретен такъв. Сам ще отида. С тези дрехи? Холографният проектор ще се погрижи за всичко. Еха! И аз искам, шефе! Не може, тъпчо. Вие двамата ще създавате работа на костенурките до връщането ми. Ясно? С голямо удоволствие.
Сега, Ейприл, признай си, че познаваш костенурките. Разкрита съм, Ирма. Наистина ги познавам. Сега щастлива ли си? Защо да съм щастлива? Ти ги познаваш, не аз. Не може да бъде. Какво? Нищо, трябва да тръгвам. Не паркирах колата правилно. Почакай, да ти нямаш кола. Реших, че ще е хубаво да знаете. Чудовища, подобни на жаби, са видени в едно блато във Флорида. Виж ти, да не са мутанти като нас. Ще се наложи да проучим. Да ходим до Флорида? Страхотно! Сърфингът там е истинско удоволствие! Може би сега не е моментът. Я погледнете. Повтарям, двама вандали са се развилнели на площад Таймс. Единият е с маска на носорог, а вторият на глиган. Това са Рокстеди и Бибоп. Защо са се разбесували обаче? Не знам. Може би са се погледнали в огледалото и са видели на какво приличат. Да тръгваме, костенурки. Чакайте ме, не искам да изпусна историята. Според координатите, които Кранк даде, флакона трябва да е някъде тук. Ето го. Празен е. 4 огромни жаби. Това ли е армията ми от мутанти? Гелът би трябвало да ви е дал способността да говорите. Кой си ти? Казвам се Шриодер и обичам всички животни. Изглеждаш много добър човек. Да, такъв съм. Ако дойдете с мен, ще ви покажа чудеса, за които не сте и сънували. Интересно предложение. Чудесно. Стойте спокойно. Изобщо няма да ви заболи. Еха, дрехи! Той не ни лъже. Добър човек е. А сега елате. Чака ни велика битка срещу лошите костенурки. Уха! На това му викам аз удоволствие. И ще става все по-готино! Я виж! Браво! Време е да натупаме костенурките. Запомнете, колкото по-големи, толкова по-тежко падат. Сега да ви видя какво можете. Отказвам се от фронталната атака. Бийте се с достоинство. Уха, каква чорбица ще си изготвя от вас? Извинете, казвай, шефче. Елате в скривалището, бързо. Намерих това, което търсех. Шефе, ние тъкмо загряваме. Идвайте веднага. Край на играта. Шефът ни вика. Костенурки след тях. Направо ги изпуснахме. Имам чувството, че искаха да ни отвлекат вниманието. Но от какво точно? Спокойно, Леонардо, съвсем скоро ще разберем. С или без нашето желание. Искаш ли да ни видиш, шефе? Да, искам да ви запозная с съюзниците ви в битката срещу костенурките. Жабите се заклеха, че ще ми помагат да унищожим враговете. Жаби ли? По подобие на Сплинтър, аз ги кръстих с имената на герои, които лично почитам. Това е Жабокът Атила, Жабокът Чингис, Разпутин Дивия и Наполеон Бонажаб. Шефе, костенурките са обучени нинджи. Ще пометат пода с тези слабаци. Не се безпокой. Аз, най-великият воин по бойни изкуства, лично ги обучих. Покажи му, Наполеон. Както кажеш, господаря. Сигурно ще се справят. Костенурки, има ли някаква активност от страна на Шрьодер? Нищо. Ултра голяма нула. С други думи, няма. Това затишие е изключително странно. Момчета, пуснете бързо новините. Какво има, Ейприл? Ще видите, изобщо не е хубаво. Тази банка беше току-що ограбена от 4 същества, описани от служителите като големи зелени животни, подобни на огромни костенурки.
Костенурки? Тихо, искам да чуя това. Как ще коментирате, господин кмете? Тези костенурки тероризират града отдавна. Наредил съм специален антикостенурски боен отряд да се разправи с тях. Командир на отряда ще бъде капитан Хофман. Не се тревожете, кмете, ще заловим престъпниците. Имате думата ми. Момчета, здраво са ни натопили. Подозирам, че Шрьодер стои зад всичко това. Аз подозирам, че си прав, учителю. Момчета, да намерим мнимите костенурки и да ги накажем заслужено. Чудесна работа, жаби. Първият тест на уменията ви премина идеално. В плуването сме най-добри, сър. Значи сме готови да завземем целия град. Не съвсем. Ще ни е нужна помощ отвън. Сега пък какво, Шрьодер? Почти всичкият мутиращ гел се е излял при падането на флакона. Ще ми е нужен още, за да създам армия от мутанти. За съжаление, ти изпратих последната доза. Но мога да ти дам рецептата за него. Така че, слушай внимателно, Шрьодер. Как да открием тези същества? Ако отидем до мястото на обира, може би ще намерим някакви улики. Хей, костенурки, не мърдайте! Крайно време е да изчезваме. Хаста ла виста, полицайче! Господарят ни нареди да откраднем цял списък с химикали от тук. Да се краде е лошо, нали? Така мисля, но господарят знае по-добре. Да си мутант е малко объркващо. Леонардо слуша. Току-що получихме нов бюлетин, момчета. Неизвестните мутанти са разбили химическия завод Мелари. Какво ли са търсили там? Може би Шрьодер търси нов гланц за тенекийната си маска? Да вървим. От тук е най-прекият път. Дъксон 9 и флогистон. Добре, взехме каквото трябва. Дори ще получите повече, отколкото сте очаквали. Я да видим как изглеждате негодници такива. Задръж ги, Разпутин. Какъв хитър ход само. Да не ги оставяме да не се измъкнат. Лоша работа. Изчезнаха. Обиден съм. Как е възможно да сбъркат тези жаби с костенурки? Сега имаме по-сериозен проблем. Химикалите, които откраднаха, се използват за направата на мутиращия гел, с който са създадени Рокстеди и Бибоп. Значи сега Шрьодер ще създаде още мутанти? Още не. Липса му един химикал, наречен ниотриналин, който е изключително рядък. Ейприл, слуша? Моля те, провери базата данни. Къде точно може да се намери химикала ниотриналин? Секунда само. Браво, намерих. Ще бъде доставен с брониран камион в складовете на компанията Argus Chemical Silay. Чудесно. Благодаря, Айприл. С костенурките ли говореше? Да си говоря с тях ли? Ирма, напоследък много се преуморяваш. Трябва да си вземеш отпуск. Точно така. В прохладен подземен тунел. Ейприл, кметът е назначил отряд за борба с костенурките. Искам да отразиш случая. Веднага тръгвам, Бърнс. Костенурки ли? Може ли да дойда? Не! Само попитах. Така, сега сме си двата химикала внимателно. Чудесно. А сега остава само да добавиш типка ниотриналин. Ниотриналин ли? Ти не ми каза за него. Пазе го за накрая, за да те държа под напрежение, Шрьодер. Кранк, ти си безжалостен. Благодаря. Ще доставят химикала в склада на Argus Chemical Silay. Чухте го. Вървете за ниотриналина. Веднага. Господарю, ами ако отново попаднем на костенурките? За всичко ли да ви уча? Унищожете ги. Те са лоши. Ами ако поговорим с тях. Тоест, да се договорим с тях. Имайте ми вяра, мои невинни жабчета. Нима ще тръгна да ви лъжа. Сега ми донесете химикала. Това е отрядът за борба срещу костенурките. Капитан Хофман, как смятате да откриете тези костенурки?
Това проследяващо устройство е настроено на техния биоритъм. Ще ги открием, без значение къде се намират. Успех, капитане. Ще ви е нужен. Наближаваме. Зави надясно. Камионът с неутриналин. Сигурен ли си, че жабите ще дойдат? Без съмнение, Шрьодер не може да приготви гела без него. Какво става? Ти се оказа прав, Донатело. Гледай какво става. Давайте! Кауабанга! Имаме си компания. Предайте се, жаби, да не ядем жабешки бутчета до вечера. Предайте се всички, веднага. Какво е това нещо? Не питай, аз съм селско момче. Ей, това нещо скува жабите в лед. Да, и явно ние сме следващите. По-добре не гледайте как ще ни замразят по бързата процедура. Няма, защото аз ще се намеся. Пазете се! Затрупаха люка. Помогнете ми да го отворим. Време е да изчезваме. Да се махаме от тук. Чакайте, момчета. Не можем да оставим жабите така. Може би не си в течение на последните събития. Те не са съвсем на наша страна. Дори и така да е, те са същества като нас. Не можем да ги оставим в ръцете на Хофман. Леонардо е прав. Трябва да ги спасим. Да, и то с свръх светлинна скорост. Спрете ги! Благодаря, точно това ни трябваше. Избягахте ми този път, но ще ви хвана! Така стана всичко, учителю Сплинтер. Поне им попречихме да вземат неутриналина. Какво ще правим с тези жаби? Не можем вечно да ги държим замразени. Ако искаме да ги спечелим, трябва да им покажем какво е доверие. Както винаги си прав. Ще разтопим леда и ще ги освободим. Ами ако пак ли нападнат? Ще трябва да рискуваме. Какво става? Да, къде сме? В графската канализация, където живеем. Да, добре дошли в Костенурската къща. Явно сме ваши пленници. Няма да се дадем без бой. Престанете всички. Не искам да има насилие. Костенурки, свалете оръжието. Можете да си вървите, жаби. Много съм объркан. Господарят Шрьодер каза, че ти и костенурките сте лоши. Предлагам ти да се довериш на животинския си инстинкт. Вярвахме на Шрьодер, но сега виждам, че той ни е използвал. Може би е дошло време вие да го използвате. Имам план. Чуйте. Извинявай, господарю. Костенурките взеха неутриналина. Жалки наивници. Само като се сетя колко много сторих за вас. Извадих ви от калното блато. Мислех, че... Нищо не е фатално, господарю. Чухме ги какво си говорят. Да, ще скрият химикала в затвора Стоунвол, за да не можеш да го вземеш. Затворът Стоунвол ли? Помня го много добре. Лежал съм там. Аз също. Но той е затворен от години. Още по-добре. Да вървим още сега. Тази гледка ми навява разни готини спомени. Голяма работа, кретен такъв. Намерете химикала и толкос. Дано жабите не решат да ни погодят някой номер. Ако искаме да ни имат доверие, и ние трябва да им се доверим. Моментът на истината дойде. Химикалът е скрит тук, господарю. Отлично. Добре се справихте, жаби. Здравей, Шрьодер! Ах, вие коварни жаби. Устроихте ми капан? Да, негоднико. Можеш да виниш само себе си. Къде съм се учил да говоря така? Тук са! Следвайте ме! Антикостенурският отряд. С Богом, костенурки. Може и да ни заловят, но ще хванат и вас. Не, и ако приличаме на тях. С Богом, мутирали черупки.
Най-вече е време за чупки в кръста. Да бягаме, така ли? Много бързо напредвате. Ето ги! Открийте огън! Да намерим канализационните шахти в затвора. Задушливият газ ще ги спре. Какво е това? Някакъв обезвреждащ газ. Пералното на затвора. Тук някъде трябва да има шахта. Очите ми се затварят. Този газ ме приспива. Дръжте се. Разпутин, използвай една от твоите избухливи стрели. По дяволите! Кметът няма да е никак доволен. Разбрахте ли? Вървете по тунелите до пещерата. После по старата линия на метрото, която ще ви изведе точно до вашето блато. Ще е чудесно да си бъдем у дома. Животът е много хубав в блатото. Благодарим ви, че минахте на наша страна. И ние благодарим, че ни показахте на коя страна да бъдем. Секунда само, приятели. За малко да забравя. Взел съм нещо да хапнете на път за вашия град на комарите. Пица? Благодарим, но не искаме. Отврат. Не обичаме пица. Чухте ли? Не обича ли пица? Да, някои мутанти са доста странни. Ролето озвучиха актьорите Симона Нанова, Георги Тодоров, Тодор Георгиев, Кирил Ивайлов, Станислав Пищалов. Преводач Явор Димитров. Тон режисьор Петър Макавеев. Обработка студио Title BG.